Домът за хора с умствена изостаналост в Качулка е с капацитет от 240 човека. В него са настанени хора от цялата страна и е най-големия в България. Ангажимент на община Сливен е да администрира и управлява социалната услуга. Това, което може да се направи, сме го направили като база. Разбира се, и това, което посетите на общината и по нашите възможности, осигурено са и достатъчно персонал, въпреки че винаги има и текучество, има нужда от нови хора. Относно сигналите за насилие в дома, кметът определи ситуацията като междуличностен конфликт. Стефан Радев допълни, че контролът в Качулка е максимално затегнат, а резултатите от настоящата проверка ще са ясни в края на април. По-скоро, по-малко са периодите, в когато не сме били в някаква проверка в Качулка, отколкото когато сме проверявали нещо. Реагираме на сигналите, взимаме мерки, каквито можем. В подкрепа на националната политика за извеждане на хората от подобни домове, администрацията очаква одобрение на проект, в който е партньор за изграждане на центрове за настаняване от семейен тип. За много домове в България по-малки, Министерството на труда и социалната политика предвижда да бъдат затворени и да бъдат изведени всички потребители. За Качулка няма такива предложения за сега, освен за една част, може би около една трета от потребителите. По думите на кмета все още няма яснота нито в Социалното министерство, нито в община Сливен за това как точно да бъдат изведени всички потребители, но е оптимист, че това ще се случи.